Здравейте хора, аз съм Ракс и днеска снимам компетитив. Това ще е всеки ден компетитив, в смисъл всеки ден, че ден компетитив. Значи, какво ще става? Всеки ден, всеки делничен ден, на мек от понеделник до петък ще снимам и събота неделя съм почивка. И ще ги качвам. В момента е неделя, обаче ще го кача в понеделник. Демек ще гледате един ден назад, точно сето. И в момента играем Face It Knife. Значи няма да играем само Face It, ще играем понякога и Competitive. Обаче сега играем Face It по единствената причина, че моят оператор е баннат. Не знам и аз как успях да се съединя толкова много значение да наказа нещо тъпо. Ето вече спочна. И така, Ники каже нещо. Нещо. Ето, това е Ники. Много тъпо копеле. И о, така. Значи, също така, два месеца няма смисъл да ми се извинявам, защото знам, че съм си тъп и просто няма смисъл да се извинявам. Warbands. И така. Ай, бе! Еба. Значи няма да мога, за съжаление, да го снимам на 60 FPS. Обаче мисля, че отдолу под вас ще вие на 60 FPS. Обаче няма да е 60 FPS. Понеже компютъра ми е много ебан и ако пусна да го снимам на 60 FPS, ще игра с 20, което няма да прави никакъв смисъл. И така. Ники, дай да ме ратнеш и... Fuck. Come on, Tim, come on. My friend, shut the fuck up, please. Тук реже мори да се научиха ми ка. Не, ти си тъп. Айде, купих ново. Айде. Това е страшно. Ще умреш първи, аз ти казвам. И в пом по-чор. То как ще го сложи са? Смисли, че няма някой после ще го изненада, ми ще му е му. Каме, ей, скрив, май фен. Те ги учиш. Гаги, аз се бах. Бом мидл, хайвей. Да, да, бати бот. Хайвей кап. GG. Тука! Тука, тука! One is car, one is car. Напахме майкът. One side. One highway. Last one highway. Minus highway, my friend. Short, short, short. Yes, this is short of highway. Up, up. Down. Oh, you hear him, nice. Смето на лошо говоря с руските. Съм по-кефи. Аз мисля, че това е истина. 6 кила да има копелето. Уби майко. То как ги направи 6 кила, бе? Ами, Ники, чува ли ми се много клавиатурата като... Натиска. Да, да. Ама, на много. Да, можеш да кажа. Ей, ми сад. Де, ба, флаша, къде това флаш, то флаш никъде не отиде! Пацо! Флаш not good! Майка. А, така. Значи ако питате какъв ранг съм, аз съм по принцип DMG сега съм, обаче бях Лем, после паднах на Ле. Между другото паднах на Ле преди апдейта, който слагаха нали за ранковете. И после си паднах на ДМГ съм. One is mid, one is mid. Нека да гледам момента. Ди, добре, че губи, аз бях умрял. Аз съм мага 2 и игра, е добре от лен. Мага 2, мага 1. Бати фейла стана. А? Бати фейла... Що в майки ми влезна в стаята? И фокото. Идит ни губе. Не, това ще е рау. Рау, ще е рау клип. Мамек цялата игра. Блин, one main. В какъв смисъл?
Green. Цялата игра. Няма да едитвам нищо. One vent. Значи нямам... Бати бот. Fuck is it? Айде. Айде. Нета. Нета бега! Нета бега! One middle. Fucking... Идеално. I'm come back here. Много ме дразна това, да. Но... Сега заради него дразна да отабвам. Подкова майчина. One right here. Много съм пир в това нищо не направи. Само, само, само. Let's try. Ето, аз предсказвам бъдещето, кора. Nice try! Ай, Скайп умре. Не, то умре. А не, всъщност той е още в играта. Ето даже не знам как успявам да игра с горе-долу 100 FPS, което не е чак толкова много. Шалките, не знам и аз как съм ги въобще успял да ги задържа толкова в толкова добър вършен вид, при положение, че ги мятам от, стая, от един край на стаята до другия. Биват ме, значи хора, не мога да си представя как мога да съм такъв кръг, винаги да умирам по най-жалкия начин, който може човек да си представи. Просто, защо винаги на мен така става, аз да умирам най-жалко в целия двор? Добре, то може би умира жалко, обаче мен, то педерас, ме уби през шибания смок, докато се опита да стрелям пред него. Ето го то педерас обаче. Ама сега ти снимаш ли? И хората ни чуят как говори. Значи индианец. Нещо клавиатурата ми се гличва, Ники. Майка му дей бъл, да не. Смена светове. Цикъл е. И той като мен. Ники! Мокни, за, за колес. Що? После ме го прати. One mate. One middle white box. What the добре. Fuck are you? One come. Right, right you. Finger. Yes. Ah, very добре. Good info. One mid and one right. One mid and one right. Тяба путката мачина. Так ме дразна това. Да вика ми right. Finger. Finger right. Мама му бе. Finger right. То не знае кой. То... Не, не, не. Ай. Ай. Рестим пеперони. Боже, то си. И няма приятели. Иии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 ii Майка ти дейба. Запай тук. Behind you, P90. Ох, sorry my friend. Who are you talking to? Are you talking to your mother or something? Тихо бе, тихо бе, мамо дева. Go away, go away. Бат, защо смокнем така? Зато сигурно. Nice. Гледа, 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 ужас. Last, last, нет, спрент, се скуча. Спрент, прек. Между другото, докато съм до смок и ми лаги прекалено много. Компютъра ми не може да приеме толкова много данни. Come on me. Thank you. Thank you, my friend.
Дават ява бето и вика thank you. А, не, не, не. Drop me retard. Drop me retard, мама ти те. Айде, чао. Чакай. No problem. Аз ще ги мъкна всички, аз така. Sorry, my friend. I love you, my friend. Кот on flash. Пак му бият по най-жа. Кой фашва така, бе? Мене, гледа, че аз съм тук. Най-май, бе. Да, виж какво важе! Мама ти ще уби, ако може, кое! Stop fucking flashing like this, you fucking piece of Russian shit! От нега ми шанс, бе. Какие? Яники, кажи. Ако продължаваш да ми фейлваш, ще баните клипове според нещата, които казваш. Аз не... Не знам аз какво. Ама, ние играем компетитив и ти изведнъж си за някой, който даже не ме интересува, виж? Sorry, това се едно да е беше да кажеш я деми се, разбираш ли? Аз ти казвам. Не тъп си. Кой е те? 2CT. 1 health. И как ми лаги, бе. No. Fuck, my friend. Why don't you go city, you fucking... А, ко беше тази? Ще умра. А? Не те ти лагил, бъд. Да, с 35 пинг. One city from. One city, city. Shut the fuck up. Behind. Какво се опитва да ми кажа, бе? One heaven. Oh my god. Rotate way. One city. Ама ай... Мокни. Бах ти идиот. Ама ти си бавен. Какво се опитваш да ми кажеш? Ти български знаеш? Не спря. Да. Да. Last time. Това наши ги кучне. Ти знаеш какво е... Ще се створа. Last time. Say it's B. Type it's B. Are you disabled? Minus 27. NPC mic. Криса, бе. Good job. Noob. Keep my friend, he's noob. Аре, вибратор развибрира. Значи, много мраза е така да ми дойде нотификация, че някой от моите приятели, които даже не ги познавам, са споделили нещо във Фейсбук. Сам във. През 10 минути. Аз много като... Особено като тръгна да спъй рад групата, като почна си говоря за нещо, майка му дела. Аз какво ти казах да не говоря за неща, които даже и ти не знаеш какви са, бе. Мокни! Много. Маняр. Няма... Да натърло съм на... Своя... Maybe sandbags? Своя... Аз не знам даже защо с ним сляри. Толкова ретардия съм ти нямаш на представа. А тука на там епизодите сигурно ще се сам. Се говоря сам. Ама поне знам, че няма да има някоя педерасчета, по който не знае кое, какво говори и не знае къде се намира, ще ми фейва клиповете, виждеш? Затова има повече клипове. Това ако си имаше нещо общо с системата, за която ти говоря... Аз съм скики. Да, и от тебе беше бомбата, даже не е клетка. Why you don't plant the bomb? Що ти на това? That's why. Ники, he has no fucking brain. Разъебаш ме. He ate his brain. Yeah. Уда майката с нож. Стая, аз не съм почина с тебе. Що? А, така. Дигна си педа. После като го кача... После като го кача клипа ще видиш глупости си говорил. И защо не искам да почина с тебе. Без малка пак ме убиват за пети път! Ники, знаеш как лагиш, как говориш? Maybe A clear. Your
Show как има шо. Drop me, no money. Okay, ще дам. Here, here, here. Drop you, I drop you. I drop you, fucking idiot. Fuck my idiot. То мене глечеш с днеска. Green. I love you too very, very much, man. Come on, man, come on. You're too shit, don't play this game. They have a flash of it. Aggressive boy. Много на задоня, ако на линия. Фонка. Може да видя какви гранати. One main, one main. One main. Main, main. Minus 60. Тел не има два бот, три. Те бе, двамата ми се показаха, аз не знам да гледам. One side. Nice. Are you playing with your feet, my friend? Do you even have headphones, you fucking piece of shit? Oh, stupid German, I killed your mother. Heil Hitler. Heil Hitler. Heil Hitler. Sieg Heil. Awesome, Germania. Stop. Bless. This is I fuck your disabled Hitler mother. You mean Hitler? Stop, please. Okay, у нея има три бота. Че ни бият. Не обичам се бал. И ти от нашия клас се бал ме с Хитлер. Цел ли? Ти от нашия клас си запит да си направи. Наш се беше обръснат. Зелено чище го изгодих. Highway. Yeah, yeah, yeah. Nice. Last one, 7. 5 bullets. Убил го с 5 патрона. Сега па слънцето много ми грее. Таре. Вие тогава имате слънце в UK, бе. Имаме. Имате. Там всеки ден умира някой. Фашист. Значи в Германия. Всеки ден не купе. Аз като малък не се навярвах в това, дето ми викаха приятели, че като вали дъжд, господи, така е. Бат идиот. Бот ме уби, Ники. Ама бях много малък. Вече с години. О май факинг. Аз ти казвам, сигурно ще ми даде компютъра. Сигурно компютър ще ми даде буст. Това ще вземе си добре, че дърз. Оверхитинг. Baby wants quickie. Опа. Долу гръмнах. Долу гръмнах. Но ме кефа, те точно такива килове, само да се покаже. БУМ! И само направи 360 назад. Между другото може скоро да направя клип за скрим как не е най-добрия емър и защо не е най-добрия емър. Доста интересно. Hello, boost. Не мога да ви обясня защо. Do you want? Сигурно ще го има. Скоро. Coming up. Бата тизовете, да. Там двата бата. Комби, би склер. Те има три бота. Супер. А, не. Това беше лошо. Това беше лошо. One car. Аз знам, че спираме шефеоне. Аре, гъх. Зи, хай! Хай, зи. Зи. Това даже не зик. Пинжирет Абди. My round, guys, sorry. И ще жа жаба манакуем. Живет Абди, а манакуем. Ники нямам се догадете една така, кази другата игра. Няма се на Б. Not B.
Защо ако ще набием някакви хетки, ги набием на ботове? Пропабли би. Натън е до. Ей. One side, one Машо? Yellow. Чух някаква бомба да гърми на Б. One fog left. Томи, Томи пръсна окото. Аз ти казвам. Между другото не знам колко ми е усилен микрофона, после ще видя. Може да го намаля малко. Hey, B, B, guys, it's B. Хелп! Ай, кам. Един бот. Те ботовете не слушат, те са напослушни. А, логично са нещо. О, как ме се пика, брат. Валяу. Бот Вини. Де е бот Вини? Ох, брат. Отивам да пикае. Why he's not moving? He freeze on the floor or what? Ah, okay, nice. Dehydrated. I think he troll. My friend, I'm eating ice cream in one hand and I'm praying with the other hand. That is why I do not move. Knees, mother. Ма си майката. Ей. Това е малко, е. Step 1B. Окей, ай ком ей. Море с AB. Nobody speak. Stay 1B, please! Путка ти мачи на безярно грозна шива нева. А! Say! Say where! No fucking aim for your disabled shits! Nice, yeah, fuck you. Say fucking info. Fuck you, man. Disabled Poland shit. Много ме кефи да обиждам на нация, не знам защо. Обаче аз обиждам, като ми каза, че съм тъп българин. Защото не съм, аз съм турш. Аз съм под прикритие. Good job. B. It's B, guys. What is B? B, I say. Аз съм българско име. Турска фамилия. Николай Бекир. Съм аз. Майка ти долна. Това беше бота между другото и бота беше в началото като ме прифарна. Между другото... Ники, знаеш, че ботовете имат лавхакове и емхак? Да. И като играш на експерт, ботове ги използва колкото се може повече. И още не си се показва и те прифайрват. Имах чуще, обаче, че има няма. Обаче не иска да последна. Смок. Смок. Защо му убия това? Би, гайз, би. Пуша. Цумидъл. Това ми говори било, ето какво ще бъде. Сигурно било наше. Бомбата е вент. Инфото вент. Кой е това, бе? Осъм зле. One vent for drought. 150. Last one vent. Че там е? Чекас! Чак ме викаш, все едно ще направи нещо. От към момаче. Все едно направи нещо, нали мама ти деба, дели такива как ги мраза. Виж го, ще му гръмне компютъра. Айде!
Айде. Отиде. Отиде. Айде, бе. Fucking freeze. What the fuck? Fucking freeze. Бай ни компютър. Ой, ма майки. АМГ. АМГ. Сука, блед. Е, сука, блед. Сука, блед. Сука, fucking блед. 115 piece of shit. Бали ти флажа, кой флажа така? Не бах ти майка. Squeaky, squeaky. One A side, 5 HP, quad. And planting. 2A, 2A. Shut your disabled mouth! One quad, one side. Shut the fuck up! This green bastard, I report him. Deploying flashbang. Quad. Right. Thank you. I told it, guy. Dude, I told it. You told it, man. No. Oh, no, I told it before, Quad. Who told it before? Shut your disabled German mouth, piece of shit. Ja sam ljudmeni. Ne mogu da me čuvat, da moknat. Nice. Nice. Full on shit. I told go kick green. Yeah, kick green. You disabled piece of silver shit. Не бах ти майката. Ми тя сега се добре за това нега. Не ти бла. Това почне да снимам с теб. One bot on me. Що? Еби си майката. Нацелих си бота. Thank you, nice help on A. GG. Best purple bitch ever. Това е бот, види ме оби! От кога ботовец са толкова опи? Ама той се покъса? От кога бот са толкова опи? Ники, аз съм сигурен, този бот ще сега ще разбие, аз така, а не. Това ще лан тапне хава за наведнъж. Момент, не. Аре, аре. Това се убира, това се погреба тук. Погреба се, само като видях този спрей, разбирам, че се погреба. Ай. Той не знае какво се мога. Ники, дропни нещо, дропни ми АП, бързо, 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 бързо. АП, всички имаме по две. Не. Дропни ми АП. Игра от двете АП-та и другото АП. Трябва АП-та. Гърта мрака с фенерша без батерия. Или има някой мит? Ники? Дали не? Бей, гайс. Дали не? Дали не? Не знам, не знам. One side. Last one is checkers. Цялко ви пъша. Не, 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 то жълти е много бавен. То жълти е много бавен. Чувай боже. Как може да има толкова бавни хора? То чух някой да вика. Вики, пречувам ми се. Еми. По-нормално нещо. В това случай. Май ти да има. I'm not me to say fucking you go. Е, брат, аз знах, че това е бота, ама да ме беше убил. Ах! Кто? Ах! Какви са? Какви са тия ботове? One on site, one on site. Това бот скача с гелило и ме трепе. One site.
Това пота изкача зад глива и ме трепе! One side, one man. Как? Защо? Къде? После виж на клипа как ме убиват ботовете, брат. Ай, сега се стягам, защото си свърших с подогледа и гейса, Ники. Може ли Face It игра да е наречеш компетитив? А? Face It игра може да се нарече компетитив, нали? Да, да. Да. Мръжи 3 срока. Мръжи 3 срока. Добре. Значи сериите се казва делниче компетитив. Аз си чичо. Аз си стрънките. Аз си лайкът. Ники, аз не знам какво означава стрънките. Това се сатал на майната. Това беше красиво. One on A, one forklift or main. Dude, why the fuck are you... Пърпа ляс хор. Дейбата пи немец. Грозен. Няма много пекани немци, обаче точно той е бати ретарда. Виж го, бота го цели 5 часа. Ана му дейба. Пърпа ляс хор. Ти ебам нацистката майка дейба. Fucking fascist! Да. Да. Саш ферно ти главното. Flanting. Quad. Flanting! Не каза planting, а за flanting. English good, German better. Quad one side. Я, я, вундаба. Behind red. Деба тъпо топе. Айде. Айде. То ще му обърнем. Yes. Умира? Умира. Виж го какъв е тъп. Той е сквики, ама той е тъп. Близо до сквики. Близо до сквики. Ама е тъп. Ама е бавно, защото се копеле и не знае къде се намира. И си мисли, че може да направи нещо, обаче не може. Колко кило има той? Има 22 кило. Как въобще е първо място? Това шлеме. Ника, чуда ли се с някой гледа така? Гледаш някой как грай се чудиш въобще на кое место е. И като го видиш и е на първо место, сладваш от живота. Аз съм умитно, да. Най-ръки... Булшито ви говори. Wave is bot. In your mother, спуси. Ама нокъл. Найс. Това са двата. Найс! Fucking idiot. It's main. A-main. A-main. Окей. We come, A. It's A, guy. A-guys. Виж кога аз казах, аз сигурно... А, три пъти, те го повтарват още 4 пъти. Бавно развихте се отборници.com. Гей бе! Ники! Ай! Доживях тоя ден да видя, че има някой по-бавно развихте се от тебе. Окей, we have money. Come on. My German friend, shut the fuck up! Please go, Ей, Envis, where the fuck are you from? Drop me info one, please. I drop you. Oh, you're from Poland, you fucking jid. Thank you. Russian Federation. Thank you. My name is Anton. Every morning I wake up at 7 o'clock and brush my teeth. Then I have breakfast and go to school by bus. Пак замах до вас. Бомби. One side. Oh. Two side. One more side. Right side. Съжалявам за тия хора. Just kill bots and wins this game. Този също точно като мене. And wins this game. Тема ком. Ама не зроб ми плен. Ей! Александър, как ти бя зовут? I drop you. My name is Anson. Every morning I wake up at 7 o'clock. Александър, как ти бя зовут? Hot potatoes. Александър, как ти бя зовут? Между другото историята е за едно дете, дето се учи да произнася думите на английски правилно.
much one of you fucking two for Ама, Томас прелеше през смока! Every round pushing. Every round pushing, stupid Nazi shit. One quad. Ама мют? Кар. Мютно. Но мразя някой да ме мютно да си говоря сам. Просто чувството да си говоря сам е много гадно. Значи той да те обижда, обаче ти не си такава путка, че да го мютнеш! Знаеш как се дразна, бе? Left in front of you, yeah. Стоп, Доки! Той е хедшот. Той не лечи. Не, Ники, не. Не си заслужава. Добре. Пък и снил. Е, брат, ако е овертайм... стане какво? Кучвам спин бота и айде. Аз не искам овертайм. Те са двама. Тому що се фашнах сам. И те кът нас миналата игра. Мейн пуш. Да го ебам, ботът някой дърн. Ебаха ми газа, ебаха ми газа. Стапа! Оспър! Брат, това беше красиво. Аз се признавам, беше красиво, обаче да го бех убил този спец, ще стане още по-красиво. Ей, знаеш кое е най-лошото? Сега ако загубиме ще е лошо. Защото ще има овертайм. Трябва да го спечелим това. Да бе. Ники, дропни ми макато. Трябва да го спечелим това. Няма да спечеля, дивата си. Те не знам на кой свят се върваш печели. Те са двама те и печелят. Thanks for that flash. Нето, ще спечеля. GG, бързо пиша GG и Сарамона. F1. А, 3 фърт. Тайд, ей. Last сайт мид. Last сайт мид. Айде. Окей. Мед. Айде. Айде. И сега най-добрия с 18 кило на последно место. KNES, дами и господа. KNES, дами и господа, на сайта гледа на Highway. KNES, дами и господа. KNES, гледаме тук професионален плей. От KNES, не знае къде се намира. It's B. Go B. Nice. Good job. It's B, God if it's B. Ugly Mike. Blue, thanks for game. Blue, yeah, fuck yourself. Thank you. Thank you, мама ви теба. Ей, как е мраза такива! Ха-ха-ха, ръката ме събуди. Как е мраза такива, бе. Thanks for game. Ей, би си майката руска курва мръсна долна. Да, без всичко хора, но няма се клипа ви харесал и до следващия път. Повече няма да снимам с това тъпо копелени.